Да? Нищо, дай по вода, ще ми върви. Лопки, лопки. Къде са козлетата? Няма ги. Закуската приключи, сега отиваме малко да си починем. После да обядваме, да се оправиме и да играем. Майка, ти те първо да бъде се шори и ти да бъде. Ама да ще е така отворено, да ти не знам, вие. Добре, че погледнеш, тя ще да се бъде отходил. Не знам кой е влязал и излязал първи. То всеки мога да си влезе и излезе явно. Нищо, сега всичко е наред, няма страшно. Вика чулки. Много добре. Една, три. Обам козичката. Разбираш ли? No comments. Заради дъжда е останала неизгоена. Къде да ще остана? Ама ти ли имаш такова бе? Ти имаш такива... Що ли имаш бе? На сториш са. Ми да, на сториш си, какво? Пъде да бъдеш бе. Почти не знам спалите няма. Аз мога да дам моите старите пердета с паляч. Ти така правда. Едно... Ще стъпва по-търски. Да, ще има такова едно... Как се казва от тия? Поднос. Подносчетата си тежа. Да, сребърни обаче поднос. Това е там. Мога ми го вземеш нея, нали? Един сребърен поднос и това е. И крачето. Четири крачета. Толкова не стъпиш. Отиваме да вземем храната. Също Сара отива да вземе храната. И се прибираме пак. Ай, чао, супер. Машинката не го вземеш. Умрела съм за една машинка. На треката. Малко назаде. Треньора да си хапа. Аз на това състезание направо си отпочинах. Не знам. И нека една мърта да гушна последния. Бобота! Водата може да контузи. Трябва да се пазиш. Ще ме гледа. Ай, горката. Не! Измокра ли съм и лицо? Викате дървото да гушна за късмет. Да. Природна енергия. Вземи енергията. И да се ще да ядеме. Да, много се радвам вас. Сандвич. Извинете, нещо като боячни блестачки. Супер! А, значи парите ще искат от нея. Като се иде на маска. Ще дойде и... Да вземете сладки до вечера. Мамо, няма банкет, трябва каквото отмъкнеш да вземеш. За стаята. Не, бирай си там оценките и съди и гледай сега да прибираш там. А това имаме да гледеш, чакай да вземеш. Тека по унгарския. Ще правя да отсвича. Организирана преступа. Представаш ли си, ударила някой от задните ъмичета на залата, ударила някой села му това. Колата е на ваше име и парите са на мой гръб. Вие вчера са килихте. А вчера... Вчера позвучах и сега така след. По-бързо звучава, че не. Пите малко работа. Ти отзад, какво се влача? Някакви деца се влачат отзад. Треньора е на лице, състезателя е на лице. Затъм има 4 медала, какво повече? Лицето. А това кълъпче е много яко между другото. Добре, че го взех. Състезател мечта, помага ми. И треньор мечта. Треньор мечта. Вики, треньор мечта. Още малко аз спотвам състезател. Треньор, гледай, треньор мечта, гледай. Гледай. Възползвах се двоя за тигаша. Ще си изпуснем вечерята, сериозно ли? Гарем, ние сме готови. Айде, какво да почвам? Какво да почвам? Вземи и това, вземи, имам подарък аз. Ти за треньор мечта. Да, имаш ли има томбола, ще го играваме. А няма ли за съдийките? Нещо. Не, не, ще си ги делкаме. Ще си правим ето, ще си ги Ма няма, нали за съдийките няма нищо? Няма, няма. Ти имаш леби за подаръците. Чети мириаса, че аз имаш.
И то на два по-трудни ли да спечелим една от това момента? Както винаги само сме на най-трудните от естествено. Ама искам да кажа, сладка най-ново ми въргат на мене. По принцип си ми е любим уред. Лето, да ни видели. Състезанието ми нагоре-долу добре. С три медала се прибираме. Ей, Маско. Малко вали. Ей, шампионе. О, може да е. Ей, шампионе. Надъхване малко след състезание. Не, че сме сами. Не. Дали козличките ще ни посрещнат? Бодигарда е отзад. Бодигарда е отзад. Чай да ги видим. Съдиката е важна. Една мечта ще стане реалност. Очаквайте ги в следващите влогове. Нали, нещата ще стане реалност, турски сериали. Ма не, те са индийски. Как? Е, какво как? Е, турските сериали са с по хиляди серии. Вашите състезания. Следващия епизод на Листопад. Да, ще видим. Ужас. Как Лирза пие аспирина. Казва, лошо ми е, подай аспирина. И го пи. Помниш? Тя ли? Не. Лошо ми е, ще се убием до Париж. И не, до Париж. Първо ще идем до Измир. Крайната цел. Аз обаче излизам на бъде. Хайде, добре.